кажеш за това награждаване, за празника в момента? Еми, първо съм много щастлив, че съм тук в, в Ловеч и да приема този медал за заслуги. Щастлив съм да видя и моите приятели, с които не съм се виждал от една година. И така. Много незабравими мигове имаш с отбора на Analytics. Какво няма да забравиш никога? Ми няма да забравим на първо отношението на Гивша Ганчев към, към нас, футболистите. Няма да забравя титлите, които спечелих с, с Ловеч. Щастливите мигове наистина са много и не мога да ги изборя точно за тези минути, които имаме. Предполагам, че от Англия следиш какво случва в България. Литък шампион, ЦСКА с купата, нещо изненада ли? Не, абсолютно нищо има изненада. Тези хора, тези отбори, които заслужаваха, спечелиха това, което имаше за печелене. А ти как си? Как си в Англия? Ще продължиш ли да играеш там? И аз спечелих първо място. Предполагам, че ще продължа да играя. За сега съм без отбор. До вечера Ман Юнайтед срещу Барселона. Един българин за, за червените дяволи. Каква е твоята прогноза? Аз мисля, че Манчестър Юнайтед имат голям шанс да победат днеска. Естествено, доста хора мислят, че Барселона е непобедима, но днеска смятам, че Манчестър ще направят това, което заслужават. Как преценяваш това, което направи Любо Пенев тук? И много се говори за това, че в третия кръг може би Литък ще бъде непоставен отбор. Ето, чак до там не съм мислил. Нека да се насладят на първото място в момента. Да видят дали ще могат да се вземат набелязаните футболисти, които имат в предвид и, и да гледат напред. Но в момента е ден за, за един хубав матч, за, за празнуване и така.